DJ Газаре, легенда! Здравейте, приятели! Оркестър Трио Стайл поздравлява всички фенове, всички почитатели с най-новия хит Палава играчка, като ви пожелаваме весели празници и честита нова 2015. Наша играс. Come on. Come on, everybody. Party. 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 Let's go. Trio style. Внимание, внимание, всички мишки на събрание, навлиза най-добрия диджей Газаре. Very style. Вижте я как влиза с късата поличка, с кадрава косичка, с айфон в ръчичка. Вижте я как влиза с късата поличка, с кадрава косичка, с айфон в ръчичка. На всеки му се прииска номера да и поиска, да я покани на кафе и с мола да я разведе. На всеки му се прииска номера да и поиска, да я покани на кафе и с мола да я разведе. Само най-доброто от DJ Газаре. Very style. На горделива се кавиш, мене ти ще свалиш. Стига вече с тази игра, стига номера. Хубава си ти, с готини очи, просто си перфектна, но не си ефектна. DJ Газаре. Всеки му се прииска номера да и поиска, да я покани на кафе и с мола да я разведе. На всеки му се прииска номера да и поиска, да я покани на кафе и с мола да я разведе. И хаски си кая, шухар чайори, андари Бугария, и леле кая вела, леле кая вела. Оригинално от DJ Газаре. Very style. Злато има пари давам за теб, мило. Злато има пари давам за теб, Нанси. Злато има пари давам за теб, мило. Злато има пари давам за теб, Нанси. DJ Газаре, легенда!